Баничи, ама дали ще работят днеска? Да. Даже не забелязах, че той изпреварва. Не, не. Като тръгна да се прибира до дадат видя. Стоп завой много гадно да има. Някой път. Да. Так, нощно време е още по-отвратително в една ситуация. Завой. Да. 5, 6, 7.
то добре. Ще да се обаждат от тогава. Това той ли беше? Добре, дай да видим какво ще си вземем.